Hi friends! Днес ще ви покажа как си поставям своите екстеншъни и как ги оформям. На видеото използвам 150 грама руска коса зашита на два реда с щипки, а това е инфраред маша за коса 32 мм. Един от съветите, които ще ви дам, че не е необходимо да миете екстеншъните си при всяко поставяне. Да речем 2 пъти в месеца е напълно достатъчно. Лично аз, след като използвам машата за коса, кадриците ми се запазват поне 2-3 седмици и не се налага постоянно да третирам удълженията и така ги запазвам повече време здрави. Тук обърнете внимание на техниката, която използвам при кадренето. Използваме само когато искам в долната ми част да бъдат вълните. За финал винаги използвам лак за коса, този има и блясък за ефект. Серията на Bedhead на TG марката. Момичета, вие колко пъти миете екстеншъните си в месеца? Напишете ми тук долу в коментарите. Поздрави и целувки! Чао!